Здравейте, хора! За това нека да направим нещо с мънички латичи или пръстен, като направих два. Между другото, това много ме поли. Къде? Това е пръстенче с перличка. Кутиите още се ги паза. Тук вътре имам още топчета. Нямам конец. Ще ви науча ето такиви. Да. Ето такиви мънички ластички без кукички. Където два мисля ще направих. Да, два са. Единия е с това. С ластичката и вижте. Ето. Знам, че няма. Тя съм си ги махнала. Ето там. Не знам. И да. Може би няма да има такива гримни, защото гримните аз не знам как да ги правя. Но може би пръстенчетата могат или не знам, сега ще проверя. Аз имам кукичка, ама мисля да сваля едно кашонче. Сега ще дойде. Хора, намерих конец. Ще направим или не, виришка за телефон. Ето това сказах много. Ще има сортов. Ето го. И ето го. И виришката за телефон. И за буквичка. И да.